Okay, challenge. И какво става, хора? Добре дошли в новото видео. Днес ще вдигам копите на Джуджу на новия апдейт Ангели срещу дяволи. И нека да започнем. Вече съм я дигнал втори ранг. В принцип трябваше да е с вас, обаче нещо имах просто малък проблем с записа и да. Харесайте и се абонирайте. Гоним 50 абоната. Когато ги стигнем, ще има giveaway на 2 Brawl Stars фигурки. И може също така да ме видите как се получи видеото с Пешо Гейминг. Ще оставя линк долу да видите и неговия канал. И мисля да направя поредица с вдигане на броулъри. Ще им дигаме купите до примерно за 35 ранг или до някой друг ранг, в зависимост от броулъра. Да, взимай, троши. Не, не. Как ми го взе? Вземи го, Шели. Ох, аз трябва да го взема. Джуджу може да ходи и по вода. И вижте, изстрелва различни неща в зависимост къде е. Ако е в храстите, изстрелва едни зелени като динозавърчета. Ако е навънка, изстрелва червеи. И ако е във водата, изстрелва нещо като пакетчета. Не знам какво е точно. Дам. О, ето сега ще отваряме. Ейте, стискайте палци. 200 койна. Нищо. Ето до тук съм стигнал вече с Brawl Pass-а. И на 5 лайка, на 3 лайка качвам новото видео. Ето, чупим. Обмислям го да има нови видеа и за сега планирам да е всяка събота да има нови видеа. Всяка събота от 2 часа ще качвам нови видеа. Не. О. Браво, бе. Победа. Вдигнахме. Няма сега да ги взимам. Аз мисля да тръгвам за тази тук кутийка. Приятеля ми да ходи да чупи другите. 2 нагоре. И сега ще отида да се бия. Yes. Ох, само да не умра тикче. Добре.
Дай на майка. Победа още една. Сигурно това видео ще е разделено на още 2 или 3 видеа. Добре. Аз стигам нагоре. Ей. Добре, вече сме с, да кажем, 10 Power Cube-чета. Не, с 12 по-скоро. И още една победа. Да. Може от следващото или от последващото видео да играя с някой друг ютубър. Може би ще играем с Special Gaming. Я напишете в коментарите имате ли вече Джуджу или още не и дали искате да го имате. Защото знам някои хора, които не искат да се бият за Джуджу, защото според тях не е много добър бrawler и да, така мислят те. И тук. Мистер Пи. Още една победа. Вече съм 5 тир. И още един стар дроп. Да видим. Пак 200 койна. О! Спечелих си Смит. От демоните имам много. И от ангелите сега не знам какво прави реално. Дайте да видим какви мапове има. Добре, ще играем на нокаут. Не знам реално какво прави тази супер сила. Знам само за дяволските, няколко от тях. Сега ще я видим. Ще я пробваме. Изстрелва нещо като топчета, които ме хилват и бият също. Аз поне така го разбирам. По-скоро бия другите бrawleri. Да. Хилвам. Не знам дали ги хилвам, но бия на другите бrawleri. Така го разбирам аз. Тази май ми стилна кила. Тая уби всички. Другото Джуджу уби всички. Ма все пак победа. Айде. Пак ще играем срещу Рико. И миналата игра играхме срещу Рико, сега пак. Баре минус 1. Не, добре не ме уби.
Добре. Първата ни игра в... Тук сега е победа. Сега да видим втория раунд. Само джуджуто да не ни убие. Или по-скоро аз не ще я убия. Ох. Добре, още една победа. Да продължаваме. Абонирайте се и харесайте видеото, защото много малко ни остава до 50 абоната. Много малко. И тогава ще ви разкрия кога ще бъде giveaway. Ох, само да не умрем сега. Дайте на Джуджо! О, не. Нейната водокукла. Но къде е? Ето е Джеси. Да. Време е да пусна и моята сега водокукла. Оставаме голяма армия. Аз ще умря от нашия отбор. Нашата битка с Джуджу. Ох. Добре, още една победа. Мисля малко сега да разнообразя мапа и да пусна 5 Браwl. Добре, за сега добро начало почваме. Взимам топката. Айде, 1-0. Там е топката. Тук пас. Не бе, къде изпрати той? Наша. Това е лошо. Това е много лошо. Нищо, поне да вкараме още един гол и мъчът ще свърши с победа. Още една. Обаче топката е долу. Мисля сега да се опитам пак с пауъра ми и стрелям топката. Не, няма това път да мога. Освен... Айде, втори гол.
Имам 9 кила и едно умиране. Осми тайър. Което мисля, че разбрах, че 8 тиър е бил 10 в миналата игра. В миналата игра 10 тиър, в момента е 8. Това го разбрах от едно видео. Погледах и така разбрах. И е спава куче. Тук дай пас. Пак да вкараме гол. Къде видим? Какво ще направи нашия? Не, Добре. Не. Май ще ни вкарат гол, така като гледам. Не знам точно къде е топката съм. Май не. Топката е тук някъде. Да, в аш. Резултатът още е 0-0. Трябва да опазим само да не ни вкарат гол, че тогава ще стане лошо. Добре, спасих я. Това е лошо. Кроу има Hyper Charge и Power. Бил съм някой. Нека да видим. Само да ни вкарат сега в последните секунди. Не! Нашия отбор. Какво прави нашия отбор? Слабаци, какво правите, бе? Нищо, губиме. Да. Ужас. Ще игра съм нормалната брубо. Не бе, не. Добре. Добре. Мисля съм малко за едно на вратар, защото като видях какво стана преди малко, не ми хареса. Еде е 2-0. И още една победа. Вече стигаме срещу Кит. И Джуджу и Бул. Джуджу обаче е много точна. Не. Айде да изчистите. Добре. Топката пак е в нас.
Не, беше толкова добре. Хайде, още един гол. Не можах. Хайде, втори гол и още една победа. Добре, не. Не можахме да спрямо в момента на награда. Пени е убила някой. Убила е Кит. Добре. Шеле стопката. Не. Не мога нищо да направя. Нашите са умряли само. Добре, още имаме малко време. Не. Имаш игра до шоудаун. Ако сега ги победиме, то това ще е чудо. О, карахме го. Това е чудо реално. Мога да повярвам. Айде, махни се. Не. Вкараха ни гол. Аз не мога да повярвам какво става. Защо? Защо, братче, ме, какво? Не мога да повярвам. Имаме да чупиме тази кутийка. Абе, отиди за другата, бе. Защо? Не мога да игра с такива. От следващия епизод гледайте, че ще играем с Special Gaming. То да, ако не я щупя, аз не мога да повярвам с какви хора играя. Тази... тук е. И убия. Нека да продължаваме.
Има Пам, има Стик, има Пени, Анджело. Спайка, не. Ето Ганжото. Пени? Не. Добре, как водокуклата ще бие? Буквално водокуклата уби човека, а Честъра не. Честър за сега дали е направил убийство, това не знам. Мисля, че не. Не. И четвърто място, май. Да. Ще игра соло, не мога да игра с някакви... Не. Добре. Какво е това, бе? И то май бие по-малко. Ако си във вода, бием по-малко. Да, бие по-малко. Май Джеси за така ли ще остава да ходи се, да чупи кутийките в средата? Ма да стане. Он сега е сърч. Ей, любими приятелчето. Нищо. Топа не ми казва къде има хора. Мейси. Ей, приятелче, браво. Дайте още няколко игри, така да изиграем една, примерно, още едно. И това ще бъде днешния епизод. Когато стигна 10 ранг, видеото ще свърши. Добре, да ще се тим настоя. Той ми уби, приятно. Еми той мен ме уби. Няма вече да се тимвам с никой. Плюс 2 купи. Значи още една игра. Ще изигра. Това ще бъде последната игра за днес. Има кит. Две даже. Котки. Не съм малко така, сега ще си събера пауъра.
Хоти си. И той нещо наби. Ето. Няма да го гона. Тоест ще го догона, дали? Тук са трима, един Отис. Ето и котката Кит. Не. Приятелче, убия. Добре, браво на приятелчето ми, поне я довърши. Плюс 6 купи. И така ще завърша в днешния епизод, хора.